Представете си град, който е жив музей на открито под звездите небесни. Място, което ни разказва своята история древна с всяка наша крачка, по всяка негова тясна, крива кълдърмена уличка, с всеки свой камък, зад всеки ъгъл, от всяка стена, на всяка руина и от всеки прозорец на всяка стара дървена къщица. Това е Несебър. Уникален културно-исторически феномен, в чиято архитектура се наблюдават ясно различими, но едновременно съжителстващи пластове, оставени от траки, гърци, римляни, византийци, българи и османци. Това напластяване на култури е създало уникална смесица от архитектурни стилове, където антични храмове, средовековни крепостни стени и възрожденски къщи съжителстват в хармонично единство. Разхождам се по улиците, потопен в непрекъснатата последователност от исторически епохи, което придава на града усещане за автентичност и дълбочина, надхвърляща обикновената туристическа дестинация. Срещам се с несебърските църкви, топтящите сърца на древния град, биещи през вековете. Жива история, изтъкана от вяра, страдание и надежда. Всяка църква е като отворена книга на времето, разказваща своя уникална история. Заради своята изключителна културно-историческа стойност, старият град на Несебър е вписан в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Това международно признание не е просто почетно звание, а потвърждение, че архитектурните забележителности, добре запазената средновековна архитектура и историческото значение на града са от общо значение за цялото човечество. Каня ви да развием безценният несебърски палимпсест и да разкрием тайните, които най-ревностно пази. Последвайте връзката в коментарите на тази лента и живейте Несебър както никога досега.